15 южнокорейски артисти от всички жанрове на изкуствата пристигнаха в София за старта на Dalma Art Fest. Това е първото издание на фестивала, който е част от проект за културен обмен на България с други държави. От Корея за фестивала пристигнаха художници, скулптори, илюстратори, фотографи, танцори, музиканти и мултижанрови перформери. Особен акцент се поставя върху движението Art Nature. Идеята му е да привлече вниманието на хората в града към природата. Има една азиатска поговорка, която гласи, че хората са родени от природата, живеят с природата и се връщат към природата след като умрат. И всъщност това означава Art Nature, защото нашето изкуство е много свързано с природата. Програмата ще включва и работилници и ателиета от различните жанрове на изкуствата, дискусии, срещи с артисти, корейска поезия и музика, кинопрожекции и танци. Организаторите ще зарадват и най-малките с забавни игри за Деня на детето. Специална детска програма, която се състои от детски работилници за корейски маски, за оригами, която се състои от анимация, ще се показва корейска анимация. Една от атракциите на фестивала ще бъде световно известният кореец Йозмит, който привлича вниманието с пишните си сценични тоалети, които тежат около 30 кг. В момента Йозмит работи върху своя албум заедно с българския диджей Александър. Моето изкуство е да смесвам будистки древни мотиви с поп-музика, а това е музиката, която най-много се слуша. Надявам се това да се хареса на публиката, защото е нещо различно. Достъпът до всички изложбени пространства и мероприятия от фестивала е безплатен. Арт-маратонът ще продължи до 9 юни, а пълната програма може да видите в официалната страница на фестивала.